Добър вечер. Казвам се Валентин Иванов. Роден съм в Бургас, живял съм дълго време в Кърджали. Аз съм професионален астроном и писател, фантаст, любител. Повечето ми неща са писани в авторство с Кирил Добрев, с който имаме една книга, освен това може би 30-40 разказа из медиите. Тая вечер обаче ще говоря не като фантаст, не толкова като фантаст, а като астроном. И това е свързано с до голяма степен с работа ми, защото едно от нещата, с които се занимавам, са екзопланети. Най-големия въпрос, извинявайте да затворя вратата. Най-големия въпрос, когато стане дума за планети, разбира се, дали те са обитаеми, дали на тях случайно няма извънземни. Това е страхотен въпрос. Хората са го задавали от хиляди години. Може гърците са мислили на това, китайците са мислили на това. Сега ние също мислим на това, но имаме, за разлика от гърците и китайците, малко повече информация за това какъв е света, в който живеем. Когато става дума за обитаемост, всъщност нещата свеждат до най-общо казано три неща. Има още, но тия трите са главните. И това е снимка, разбира се, от Бургаско, защото това е родното е място. Трябва да имаме вода, въздух и топлина. И по Южното Черноморие тези неща ги има даже в излишък понякога, както знаем. Така. Сега, опитал съм се да разделя тая тема на две части. Едната е за Слънчевата система, а другата е за всичко останало. Слънчевата система е особено интересна и заслужава отделно внимание, защото тя позволява тъй наречените инситу, ако трябва да си послужим с латинския израз, измервания. Тоест, ние можем да отидем или да пратим апарат там, който да измери температурата, да вземе проби от почвата, евентуално да ги върне на Земята. Докато с планети около другите звезди, нещата не стоят така. До там все още не сме се научили как да ходим и сме ограничени до астрономически наблюдения. И подчертавам наблюдения, защото това е различно от наблюденията са експеримент, но те не са активен експеримент, те са пасивен експеримент. Ние можем да видим, примерно една звезда, не можем да повишим температурата с 1000 градуса, да видим какво ще стане. Можем да потърсим звезда, която е с 1000 градуса по-гореща и да видим тя как изглежда. По същия начин стоят нещата и с планетите. Аз вече споменах, че въпросът за обитаемостта е възникнал много отдавна и са го подигали още древните гърци. И има един много интересен цитат от Митродор, младия Митродор, който е живял от 3-4 век преди Христос. И той казва така: да се смята, че Земята е единственото населено място в безкрайния космос, безкрайното пространство е абсурдно, точно толкова, колкото и да предполагаме, че в едно поле посято с жито ще изникне само един единствен житен клас. И разбира се, това нещо може да са древните гърци, за което трябва да им свалим шапка. Значи, представете си тези хора, които са живели в колко по-малък е бил техния свят и колко по-малко е било тяхното разбиране на този свят, са стигнали до този велик извод и за Вселената, нали, са обобщили това извод от едно житно поле до галактики. Макар че се не представя какво всъщност са галактиките, но това е друг въпрос. Първият и най-естествено най-близки и естествено първи обект, за който се замислили хората, астрономите специално, разбира се, Луната. Трябва да спомена един от... Значи, Кеплер, освен че е велик астроном, е бил любител-писател. Той е написал един роман «Сомниум», който популярно обяснява астрономията. Значи, фантастиката е средство за популяризация на науката, е била средство за популяризация на науката преди 4 века, точно както е и сега. Това нещо е пробудило и други хора. Нали? Тук, примерно, има един обвивката на един диск, нали, който е така, песните, в които засягат такива неща.
Може да намерим и други примери. Тук съм сложил един цитат от Загубения рай на Милтън. Това е английски поет от 17 век, където между другото става дума точно за това. Нали? Той между другото говори за, това, за плодовете на нейната омекнала земя и за облаците, от които вали дъжд, така нататък. Много е красиво стихотворението. Но интересното в него е, че се говори за такива проблеми, фундаментални проблеми, които не бихме си помислили. Поне аз не бих си помислил, че един поет от 17 век ще тръгне да мисли, обаче той явно е тръгнал да мисли за тях. Изобщо Луната е привличала вниманието на хората и преди Милтън. Бабилонците са имали такива, са се занимавали с това. Това тук са рисунки на Галилео, който с телескопа се е правил първите наблюдения на Луната. Интересно, че Галилео всъщност е първият, който се е задал въпроса дали Луната има атмосфера. И тук в средата съм сложил една картинка. Виждате ли мишката, впрочем? В средата съм сложил единствената цветна картинка на тая страница. Показва как изглежда Земята и как изглеждат Земята и Луната и атмосферата на Земята от космоса. Галилео чисто умозрително е стигнал до извода, че ако иска да види лунната атмосфера, трябва да гледа близо до ръба на Луната, защото евентуално там би могло там би могло да има по-голяма наблюдателна сигнатура на атмосферата. Той обаче не е видял нищо, е заключил, че не може да каже какво е. Не знаем, че Луната няма атмосфера, макар че тук до това ще се върнем отново до имането и нямането на атмосфера. Тук виждате един кадър от Милиес, където очевидно Луната има въздух за дишане. Обаче, горе-долу по същото време, мисля, че беше американец, Гарет Сервис, той е бил доста популярен за времето си, от този вид писатели, които на английски има един хубав израз hack job. Нали, той е пишал неща, които биха могли да бъдат популярни и да му докарат приличен доход. Примерно, затова може да следите по заглавието на този роман "Завладяването на Марс" от Едисон. Нали, сега очаквам някой да напише книга, в която Мъск завладява Марс или някоя друга планета. Интересно, че в тази книга за първ път се споменава скафандър, защитно облекло. Интересно също така, че вижда се картинката там. Картинката, за съжаление, е с лошо качество. Скафандъра няма ръкавици. Но това е друг въпрос. Да се върнем пак на лунната атмосфера. Всъщност Луната има атмосфера. Обаче тази атмосфера е много разредена. Толкова разредена, че дори не бихме я нарекли атмосфера. И астрономите, за да объркат всички, са измислили много отдавна термин екзосфера. Това е атмосфера, в която плътността е толкова малка, че атомите или молекулите, които се намират в нея, не се удрят едни други. Представете си, че дойде една космическа частица или един микрометеорит или просто един фотон от Слънцето, удари се, достигне повърхността на Луната и избие атом. И този атом просто ще лети по парабола, тъй както лети по парабола един камък, като го хвърлим. И няма да има практически никакво няма да има въздушно съпротивление обаче за този атом. Това, разбира се, въздушно съпротивление ще удари с други атоми. Тая атмосфера се регистрира и долу в ляво има една картинка, на която се показват спектри от един канадско-френски телескоп, 3,6 метров на Хаваите. Там има, тия спектри имат на горния спектър се виждат две абсорбционни линии, а на долния спектър се виждат емисионни линии, които съответстват на лунната атмосфера. Така че тая атмосфера е детектирана, е регистрирана и има наблюдателни доказателства, че съществува. Измерени са много елементи в нея, хелий, аргон, даже метан и така нататък. Въглероден окис, азот, соди и калци, така че дори се знае нещо за химичния състав. Това е колаж от фантастични произведения, които разказват
са свързани по някакъв начин с Луната. Както виждате, писателите фантасти не са си губили времето. Особено интересна е тази книга долу в дясно, Артемис от Анди Виер, но и другите също са интересни. Примерно, горе в ляво има книга, в която Хайнлайн разказва как нацистите са организирали малка държава на Луната и са оцелели през Втората световна война. Друга интересна книга на Ян Макдоналдс "Луната", която е долу в долния ред и така нататък. Разбира се, това са предимно западни книги. Специално искам да посоча 3 произведения, които идват от изтока. Едното е една трилогия на Джери Зулавски, полски писател. Много интересна трилогия, много тежка, обаче тя е философска книга. Това, че действието се развива на Луната, е практически случайно. Там земен космонавт пристига на Луната и е третиран като Господ, като Христос, нали, с общо взето подобно, завършва по същия начин. Разбира се, Ян Бибиян. И специално искам да кажа, че с Киро написахме продължение, да може да го прочетете. Той има един английски вестник, български вестник, който излиза в Лондон, БГ Бен. В броя от 1 септември може да ме разберете какво се е случило с Ян Бибиян и Калчо след по-нататък. Друго нещо, което бих искал да спомена, е един руски филм от 2005 година, "Първи на Луната", който принадлежи към категорията на тъй наречените фалшиви документални филми, в който се разказва за космически полет през 30-те години, разбира се, напълно измислен. Много интересно е направен. Хората са положили усилия да направят нещата да изглеждат максимално реалистични и са използвали технологията и са моделирали космическия кораб по технологията за аеростати, които са летяли на много високи, големи височини през 30-те години. За съжаление, Луната бързо разочарова публиката, в смисъл, че тя стана ясно веднага, че тя не е обитаема. Обаче с Марс нещата стоят по друг начин. За нас може би е трудно да си представим, но имало е време, когато се е смятало за научен факт, че Марс е обитаем и че на Марс има живот дори. И това е свързано не само с каналите на Скиапарели, които виждат тук в ляво, но и с наблюденията, които астрономите преди стотина години са правили на измененията на цвета на Марс, на сезонните изменения. И това е било тълкувано като сезонна промяна на растителността на Марс. Има един руснак по това време, Тихов, който написва няколко книги, но не е само той. Това се е смятало за установен наблюдателен факт. Обаче нещата бързо се променят в средата на 60-те години, когато американският апарат Маринер 4 изпраща първите близки снимки на Марс. И тогава това става на 30 юли, петък, и в Ню Йорк Таймс излиза тая статия, която се казва "Марс е мъртва планета, е вероятно мъртва планета". Астрономите на отминали десетилетия, които мислят, че са регистрирали сигнали на канали на марсианската повърхност и предполагат така и така нататък, общо взето са силно разочаровани. Защо тези ранни наблюдения са били толкова грешни? Можем да разберем, като си представим с каква техника са разполагали хората като Скиапарели и Хершел. Те са били ограничени от условията на от ограниченията на земната атмосфера, в която има много турбулентно движение и то води до размазване на изображенията. Тия хора е трябвало с часове да стоят до телескопа, да чакат турбулентните клетки да се наредят по щастлив начин и качеството на изображението за няколко секунди да бъде по-добро, за да направят рисунки на марсианската повърхност и на повърхност на другите планети и Луната също. И това са някои от тези рисунки, правени в резултат на точно тези наблюдения. И както в много неща, така и в астрономията, размера има значение и по-големият телескоп определено помага, защото повишава ъгловото разрешение на наблюденията.
Всъщност живота на Марс е убит, така да се каже, от един гръцки астроном, Антониади, който по това време работи във Франция на най-големия телескоп в света, на един рефрактор, това значи седещов телескоп, с диаметър 83 см. И той по 1910 година, когато Марс и Земята се сближават максимално, прави наблюдение, където казва, че почти всички канали на Скиапарели се разпаднаха в много сложна и неправилни групи от родсенки. И това е края на марсианските канали, за съжаление, и края на живота на широко разпространение живот на Марс. Ние не можем да изключим, че на Марс още би могло да има живот на полюсите или под Земята, но той очевидно не е широко разпространен. Казах за сезонните изменения на цвета. Това са няколко резултати от 20-те години, когато все още хората се продължавали да се надяват, че на Марс може би има живот, неразвита цивилизация, която да копае канали, а все пак достатъчно просто биологичен живот, може би на по-ниско ниво растителност, който да води до промяната на цвета на планетата. Това са някои от произведенията, които говорят за живот на Марс. Разбира се, Бредбъри е един пример. Марсианеца на Анди Виер, Червена звезда на Богданов. И специално искам да подчертая тая книга, която е, може би, първия феминистичен роман, фантастичен роман. Няколко източноевропейски произведения, на които искам да обърна внимание, отново, защото почти всичко останало от Западна Европа, Англия и Щатите. Разбира се, Нанке на Станислав Лем, Елита и Курт Ласниц, История на две планети, която е доста тежка книга за четене, обаче поставя началото на цяла традиция, защото виждате, че това е 897 година, почти по времето на Уелс. Така, следващата планета е Венера. Венера отначало се предполага, че е по-млада сестра на Земята. Обаче през 30-те години започват астрономически наблюдения, хората получават спектри. И тук възниква проблем. В спектрите се виждат абсорбционни линии, по-скоро ивици, обаче никой не знае на какъв елемент принадлежат те. И минава доста време, докато се разбере, че това са въглероден окис. И става ясно, че всъщност това е една планета, която е покрита с атмосфера от въглероден окис, който е отровен за живота и просто няма как там да съществува живот, подобен на нашия. Разбира се, това не изключва, че може да съществува някакъв друг вид живот, но това е всъщност един дълъг дебат и ако се отклоня за момент, просто искам да кажа, че ние търсим живот, но вероятно най-много бихме се зарадвали на живот, подобен на нашия, защото тогава ще можем да се стиснем с ръцете с тези извънземни, няма да се налага да стоим и да се гледаме през стъкло. Това е друга тема. За Гарет Сервис отново се разписва през 1909 година. Разбира се, ние знаем сега как изглежда Венера. Има снимки от венерианските спускаеми апарати от съветско време. Това е една от тия снимки, която е обработвана по-късно, за да се премахнат дефектите. Това е колаж от романи на тема Венера, като се почне от Кларк и кой ли не, страшно много автори има. Интересен е този сборник, който е с ретрофантастика, написана в стила на 50-те и 60-те години. Редактори са Джордж Мартин и Гарнер Дозойс, който съвременни писатели фантасти пишат произведения в стила на Златния век. И разбира се, там Венера е обитаема и зелена джунгла. Интересен е Джордж Ландис, който всъщност е инженер и астроном, и той описва плаващи градове в атмосферата на Венера. Интересно, че Венера е единственото място в Слънчевата система, където
човек би могъл да стои, освен Земята, без да има нужда от скафандър. Защото на около 60-80 км на височина температурата и налягането са почти като на Земята. И разбира се, атмосферата е отровна, има нужда от защитни средства, но няма нужда от тежък скафандър, който да я предпазва от вакуум или от чудовищно налягане или от висока и ниска температура. Източна Европа, разбира се, Станислав Лем има екранизация от 1960 година, полско-немска. Трябва специално да отбележа и българската книга, българския роман "Ракетата не отговаря" от Димитър Пеев и Кирил Маричков баща. Не Кирил Маричков син, за който всички се сещат, а бащата. И специално искам да отбележа, че някои тук присъстващи кировци не са единствените, които си кръстили синовете на тях. И разбира се, "Планетата на бурите" на Павел Клушанцев. Павел Клушанцев е гений на изкуствените ефекти, на специалните ефекти в прекомпютърната ера. Заслужава си този филм да се погледне, защото е много интересно как е направен. Интересно, че има американска версия на Роджер Корман от 1968 година. Следващото нещо, за което ще говорим, е обитаемата зона при звездите. След като вече разбрахме как стоят нещата в Слънчевата система, повече или по-малко. И тук ми се иска да спомена за един къс разказ, който се казва "Снежанка". В 1973 година излиза, написан от Кир Боличов. Има къс филм от 1981 година. Историята е съвсем проста и няма да изкажа голяма тайна, ако кажа, че в него се разказва за контакт между две хуманоидни цивилизации. Едната е нашата, човечеството, а другата е цивилизация, която е хуманоидна, но вместо вода, разтворителя в техните тела е метан. Разбирате, че пряк физически контакт между нас е практически невъзможен, защото всяко докосване за едните означава изгаряне, за другите замръзване. И разбира се, трагедията е, че младеж и девойка от двете цивилизации се влюбват един в друг. И те никога естествено не могат да бъдат заедно. Това е, може би, най-ранният случай, когато тая тема е повдигната в фантастиката. До голяма степен понятието обитаема зона е много сложно, ако трябва да се разглежда коректно. В първо приближение, в голямо упростяване, то се свежда до равновесната температура на една планета. Равновесната температура е резултат от балансирането на уравнение. От едната страна на уравнението имаме енергията, която идва, от другата страна енергията, която планетата губи. Енергията идва от звездата и тук се вижда как изглежда баланса. 100% достигат външния слой на атмосферата и след това започва. 6% се губят. Това е за Земята, между другото. 20% са отразени от облаците. 4% са отразени, това са осреднявания, разбира се, от земната повърхност. Останалите 70% са погълнати от Земята. Атмосферата на Земята не се нагрява от падащите слънчеви лъчи, а от преизлъчената топлина от земната повърхност. И тук част от тази преизлъчена енергия просто е излъчена, голяма част всъщност е излъчена в космоса. И като се направи накрая този баланс, се получава една температура. Обитаемата зона в първо приближение е зоната, в която равновесната температура на планетите позволява да има течна вода. Има много други усложняващи фактори, като радиация от звездата, като маса на планетата, химичен състав на атмосферата. Сигурен съм, че за тях всеки от зрителите може да се сети и сам, но това е първо приближение. Защото ако температурата на планета е така, че водата ще се изпари, не можем да говорим за живот като нашия. Пояснявам, че това е обитаема зона, разбира се, за живот като нашия, не за какъвто и да е живот. До един друг пример, в който подобна въпроса за обитаемостта е
засегнат до някаква степен. Разбира се, Хол Клемент, мисия Гравитация, която е много известна книга, излизала е мисля на български. Сега, в известен смисъл, ограничаването на понятието обитаемост напомня на поведението на онзи пияница, който си беше загубил ключа или портфейла и го търсеше некъде да е другаде под уличната лампа. Защото ако ключа не е там, той все едно няма да го намери. И това не трябва да го забравяме, че всъщност ние сме ограничили много силно възможността от възможната обитаемост, параметричното пространство на възможната обитаемост. Така, през 1953 година астрономите започват да дискутират тая тема. 1959 година е въведено това понятие обитаема зона и това е фигурата от ляво показва какво представлява обитаемата зона. По хоризонталната ос имаме разстояние с астрономически единици. Една астрономическа единица е средното разстояние между Земята и Слънцето, 150 милиона километра приблизително. А по вертикалната ос имаме маса на звездата. Едно, разбира се, е Слънцето, 0,1 е червено джуче, 10 е Сингигат, 10 слънчеви маси. Това е Слънчевата система, Меркурий, Венера, Земята и Марс и външните планети. Образно казано, обитаемата зона е между орбитата на Марс и на Венера. Колкото по-гореща е звездата, толкова по-далече е обитаемата зона, зоната, в която има вода, колкото по-малка е звездата, толкова по-наблизо е тази зона. В момента, тая картинка е стара, но в момента знаем около 20-30 планети, за които може да се равновесните температури позволяват съществуването на течна вода на повърхността. Okay? Сега, значи, темата на моята презентация беше жизнено пространство. И следващата стъпка от изясняването на характера на обитаемата зона, която виждаме тук, към изчисляване на количеството достъпно, така да се каже, жизнено пространство е да вземем под внимание не само колко широка или колко голяма обитаемата зона, а също така да вземем и колко често се срещат едни или други звезди. Значи, колкото по-малка е една звезда, един вид звезда, толкова по-разпространен е този вид. Колкото по-голяма е една звезда, толкова по-рядко се среща този вид звезда. Слънцето е някъде тук около 6000 градуса, това е температурата на звездата, това са М и 3500 градуса, това са в келвини, са малки звезди, наляво са големи звезди. Малките звезди се срещат много по-често. Синята и червената линия са две различни така наречени функции на масите. Грубо казвам, това са хистограми, разпределения по маси. И това показва точно това, което ви казах, че малките звезди са по-често срещани. Обаче зоната на течната вода около малките звезди е по-тясна, около големите звезди е по-широка. И като се умножат, грубо казано, тези две зависимости, се получават тези графики. Тези графики са за различни допускания. Общо взето излиза, че звезди, които са малко студени и по-стари от Слънцето, вероятността около тях да има планети в обитаемата зона е най-голяма. И ако преброим всички обитаеми планети в нашата галактика, около тези звезди ще има най-много обитаеми планети. Какво означава това? Това е важно, защото означава, че тези планети ще бъдат по-стари, защото този вид звезди са по-стари от Слънцето, с няколко милиарда години. Това означава, че тези цивилизации, ако са подобни с подобна биохимия, цивилизациите с подобна биохимия на човечеството, като правило ще са по-възрастни, а можем да се надяваме, че ще бъдат по-мъдри, по-разумни, по-развити, по-интелигентни, по-етични и така нататък. Така, всъщност това е също, което ви казах, просто от друга статия.
И отново те стигат до същия извод, нали, че малко по-студените звезди и по-старите звезди са имат по-голяма предлагат по-голямо жизнено пространство. Сега, обитаемите зони не са ограничават, това понятие не се ограничава само с звездите. Нали, това е цензус от преди повече от 5 години, впрочем, на обитаемите на планетите, с които биха позволили течна вода, сега са 2 или 3 пъти повече. Има и друго понятие, между другото, това е извадка, където тези неща се дискутират до някъде, обаче. Това понятие за обитаема зона общо взето не е било, фантастите не са стигнали до него. Първият полет, междузвезден полет, Док Смит го описва 1915 година и след това има дълга пауза и общо взето едва до 30-те години започва да се говори за други звезди, други планети и така нататък. Тъй, че това някак си избягало от вниманието на фантастите за дълго време. Има много, последствия се появяват много романи, в които се описват планети около М звезди, планети около двойни звезди. Вие всички знаете се спомняте за звездни войни. Планети в сферични купове, това е великия разказ Падането на нощта, за който всички знаят, предполагам. Освен това и астрономите, използвайки фантастиката като средство за популяризация, полагат усилия в тази посока. Това е един сборник американски, в който се описва всички разкази, действието на всички разкази се развива на планети, открити от космическия телескоп Кеплер. Това е било условието за участие. По-нататък нещата стоят още по-зле, в смисъл, че далечното изследване на планетите практически не е описано в фантастиката. Най-често срещаната сцена пристига космически кораб, излиза от подпространството и космонавтите почват да се оглеждат къде са планетите и да ги търсят. Това от съвременна гледна точка е пълен абсурд, защото ние вече разполагаме с огромен цензус на хиляди планети около близки звезди. Близки става дума за няколко десетки или стотици парсека. Със времето технология ще позволи да се прави много по-добър и много по-пълен цензус на планетите. И всъщност реално ситуацията, ако беше възможно просто да скочим в подпространството, да излезем някъде другаде, ние щяхме да знаем къде е планетата и предварително. Просто от астрономически наблюдения, дистанционно. Така. Значи, друг интересен момент, който също практически не е използван, е това, че има обекти, кафеви джуджета, които могат да имат температура, позволяваща наличието на вода. И през 1962 година един индийски астроном, теоретик Шив Кумар предсказва съществуването им. Първото от тях е открито 1988 година от Беклин и Цукерман, обаче те не са знаели, че това е кафяво джудже до много по-късно, когато е измерена температурата. Кафявите джуджета могат да имат температура от няколко стотин градуса. И има едно такова известно. И то беше открито 1914 година от космическия телескоп WISE. И той има температура 250 Келвина, което е минус 23 градуса Целзий, което е практически температурата в Сибир. Един пролетен ден в Сибир сигурно изглежда така. Интересно, че тук всъщност има едно изключение. През 1958 година Георги Гуревич пише повестта Инфра от съзвездието Дракон, където Инфра по същество е кафяво джудже. За съжаление, Гуревич почина и сега няма как да разберем откъде е стигнал до тази идея, но той описва точно такъв обект, който е с температура около 0 градуса. И повестта е превеждана на български. Мисля, много интересна и завършва по неочакван начин. Горещо препоръчвам да я прочетете. Той има доста произведения на астрономически теми, този човек. В тази завършва с спускане на планетата, която в същото време е кафяво джудже, която е сама за себе си звезда. Няма да кажа какво намирате там, но може да предполагате.
Така, обитаемата зона има още един аспект, още един мащаб, така да се каже. Тя не е свързана само с планетите, с звездите, прощавайте, но и с галактиката. И това е свързано с факта, че за да се изгради една планета, трябва да има достатъчно метали. В най-външната част на която и да е галактика, металичността е много малка и там просто няма. Освен това изисква много време да се натрупат метали и това всъщност води до факта, че там просто няма да има достатъчно планети, няма да има планети по принцип. А в центъра на галактиката има друг проблем за обитаемите планети, това, че много често избухват свръхнови, които са способни да стерилизират една планета, когато става дума за живот подобен на нашия. Затова галактичната обитаема зона представлява един пръстен, в който може да се очаква наличието на живот. Практически това не е описано в фантастиката с едно изключение и то дори не е съвсем точно. Това е тъй наречената бавна зона, за която говори Вернер Винч в някои от неговите книги. Там не става дума точно за обитаемост, а за скорост на светлината, която зависи от мястото в галактиката, но това е някакъв аналог на обитаемостта, за която говорим сега. Така, можем да минем и в още по-голям мащаб и да разгледаме обитаемостта на Вселената. И това е свързано с много неща. Първо, в началото Вселената е прекалено гореща, преди да се разшири достатъчно и да се охлади. После е необходимо време да се формират звезди, после е необходимо време да се произведат метали, от които се направят планети и така нататък. Тъй, че в началото Вселената е общо взето необитаема. И Абрахам Льоб, който доскоро беше шеф на катедрата по астрономия в Харвард, е гледал тия неща. И не само той, и други хора. И общо взето първите 3-4 милиарда години вероятно Вселената е необитаема. И едва след това могат да възникнат животни цивилизации подобни на нашите. Вече сме на 40-та минута от 45 минути по програма. Резултатите от астрономическите изследвания са оптимистични и аз ще завърша с този извод, че Вселената, галактиката и дори Слънчевата система в известен смисъл предлагат достатъчно място, на което достатъчно пространство, параметрично пространство, за възникване на живот. И това беше моята презентация. Сега, ако има въпроси, моля, задавайте ги. Здравейте, Димитър Нейчев съм. Едно такова уточнение евентуално да направите относно зоната на обитаемост, която, съм чел по различни места, от до толкова астрономически единици има подходяща температура. Това обаче зависи и от парниковия ефект на атмосферата. Защото знаете Венера, и тя е уж в тая зона. Докато вътрешната граница на зоната може да се определи повече или по-малко точно, защото съответства на планета с по-рядка атмосфера, с по-малък парников ефект. Докато външната граница вече е малко по-разтегливо понятие и колкото по-голям парников ефект има една планета, толкова по-далече може да поддържа подходяща температура. Тук естествено обаче се изисква и повече налягане, за да имаме парников ефект и там вече стават малко по-иначе нещата, но в едно сериозно научно списание, извинявайте, просто забравих списанието и автора, но той си е направил труда да изчисли даже за планета, която е сирак обикаля между звездите без да си има Слънце, само благодарение на вътрешната температура, която идва от ядрото, една планета с маса колкото Земята
нали, с водородна атмосфера, около 1000 атмосфери налягане, би могла да поддържа съответната температура. Бихте ли коментирали някак си това? Значи аз не съм чел точно тая статия. Между другото, тук специално съм написал no greenhouse ефект отдолу, и поради това външната граница е ясно изразена, рязка. Обаче, тази статия, за която вие говорите, не съм чел, но съм чел статия за моделиране на обитаемата зона в Слънчевата система. И външната граница, която тук е ограничена от Марс, всъщност ако се разгледа точно такъв случай на масивен обект, може да стигне до 10 астрономически единици. Това смятайте Сатурн. И това е напълно верно. Между другото, само ще намекна, че тук става дума за нещо подобно. Така, пишат ми тук, че трябва да побързаме, защото явно ще нагонят от Дома на културата. Има ли други въпроси? Значи, слушах много внимателно всичко, което казахте, господин Иванов. И аз отново отдавна се чудя на въпроса дали евентуално, ако не дай си Боже стане нещо с нашата планета, дали има друго място на Вселената, което можем да обитаваме. Благодаря ви. Значи, по-добре да не се случва нищо с нашата планета, защото другите места, където лесно бихме могли да живеем на повърхността на планета, са далече. И в момента не разполагаме с технология да стигнем до там. Алтернативите в Слънчевата система са изкуствени жилища, изкуствени съоръжения, дали ще е на повърхността на Луната, Марс или в орбита, но те са изкуствени. Те със сигурност ще бъдат скъпи и със сигурност няма да позволят лесно да се изнесат няколко милиарда човека. Да. Така, други въпроси? Валю Никитов, здрасти. Здрасти, радвам се. Така, въпросът ми е, нали сте за кратък отговор. Каква е вероятността да сме, както се казва, от първата вълна цивилизация в нашата галактика? Значи, моето мнение е, че е малка, защото живота на Земята възниква много бързо, след като става възможно, почти веднага, когато става възможно. И това означава, че поне моята интерпретация на това наблюдение е, че елементарният живот на ниво едноклетъчни е много разпространен, вероятно казвам, в Вселената. Сега, оттам нататък нещата са сложни. Но защото от едноклетъчен живот до ракети и полет до Луната минават стотици хиляди години. Защо това не става по-рано, не е ясно, но отново статистиката на земеподобните планети е толкова голяма. Говорим за 10 на 11, милиарди планети бяха, забравих числото сега. Оценени статистически на база на тия 30 планети в обитаемата зона, за които знаем. Че просто стигаме до парадокса на Ферми. Защо те не са тук, при условие, че толкова лесно би трябвало да възникнат. И няма подходящ отговор все още на това въпрос, за съжаление. Ало? Добре, чао на всички, благодаря за вниманието, да сте живи и здрави и съжалявам, че не можем да се видим лично. Чао!